някакси признаци, които подсказват за това, като бялата брада, бялата коса, като думата, която не може да си спомнеш, като се казва най-ревално. Поне 60 такива признака има. И аз днеска реших да направя следното нещо. Значи рейстия 60 човека към гости. И аз реших в тези 60 години да дам на всеки по една година от моя семейен живот. Тук на входа си ги получите. Някой не ми е получил година от моя живот, ще да му даде допълнително. И така ще провъртя играта, ще стана на нула пак и ще почна от начало. И след 60 години пак ще ме поканя да повторя процедурата. Съгласен ли сте? Сега, аз забелязвам, че китаристите са двама, а пък има още 2 китари. Да някой да не е дошъл бе така? Ами имаше едно пианистче,